Имането на много доставчици е свързано с много голяма административна част. Това е водене на преговори, на документация, промоции, обгрижване, допълнителна комуникация с още поне един акаунт менеджер в предоставчика, което е ресурс и е скъп ресурс за веригата. Доста често хората не знаят, но веригите винаги имат един праг, под който не се листват доставчици. Има очакване за годишен оборот, който може да бъде съвсем конкретна сума, и всички доставчици, за които оборота е под този праг, трябва да отпаднат, без значение. Няма логика да не можеш такъв асортимент да замениш и да го вземеш от друг доставчик, и той не ти играе жизненно важна роля за общия оборот на веригата. И ако вие сте нов доставчик и имате един много хубав интересен продукт, с който искате да влезете на пазара, той е страхотно иновативен и няма друг такъв и би се продавал много добре, но оборота, който очаквате е под този праг, по-скоро няма да бъдете лиснати. Има и алтернативи за тази ситуация. Доста често самите байери предлагат този продукт да бъде даден на дистрибутора. Ако те много харесват продукта, все пак, но нямат силата да управляват още един пореден доставчик, тогава биха ви насочили към дистрибутор.